Оп, айде. Айде, момче. Зърганче. Айде. Още едно зърганче. И ето, нищо не виждате, но Красимир също нищо не вижда. Но това, което ще чуете, ще бъде епично. Ако счупя нещо, ще бъде още. Иначе, ако не е Красимир да покаже тайната пътека, ще наизядат бабалюгите. То с Красимир сутринта да вземе да забрави червиите. Ти тук ли го сложи? Ти червя в кофта ли го сложи? Има турби тук, които не съм ги слагал аз. Чечера. Красимире. Браконьер. Къде скри сандвичите, бе? Кофта са. А? Кофата са. Угодня ли ти да взе? Хлъзга, да. Ще фърлиш ли? Вземам камерата. Здрасти. И сме с бате Краси, отново на скаличката, като два гладни гларуса. Се мъчиме да изкараме рибенце. И някой да ни подхвърли нещо. Ще трябва да смениш стратегията. Стратегията отиваме Сенеморец, Резово, Варвара. Там ли е рибата? Ние... Ще я търсим. Ние пак ли сме там, където не е рибата? Аха. Той път... Виж колко много хора е. Чакай да покажа. Пред нас. Вижда ли се? Всяка скаличка, човече. Гларуше. Да. Там олево са мъки. Значи той и ние сме мъки, защото риба не хващаме. Как не хващаме? Басейнчето ми е пълно, сега че ти не хващаш. Моето басейнче е малко по-голямо там. Сега ще го нахраним, защото за първи път Красимир е гладен по време на риба. По принцип е само жаден. Този път е огладнял. Ти да видиш. Цъкаме ги на бомбарда, няма значение каква е бомбардата. Джига все още не работи. Джигът не работи. Но все пак да покажем на камерата. Ние сме професионалисти. Имаме щипки, не ги ползваме, парцали не носим. Те джендърски щипки да не са майци. Не искаш да си професионалист? Ама... Трябва барни ръчичка, бе, щипко. Облякал си на Дорадо. Облякал съм, да. Поздрави на Ефиш за фанелката. Ами не на Ефиш фанелката. Добре, на Майсин Зън от Алиекспрес. Ма пак се е хубава, какво? Пазимо. Оп, айде. Айде, момче. Дребничко и нашето. Зърганче. Хубаво, че ми... Добре, че ми напомни, защото имаме щипка от Алиекспрес. Не знам. Това е необяснимо.
Професионалисти! Да замириш си! Да е сигурна жена ти, че си ходил за риба. Айде, момче! Мали! Откъде ги вадиш тия едрите? Оп! Айде! Още едно зарганче. Сега ти вади ли щипка? Не искам да бъда на пилкера. На пилкера? Професионалисти! Калени в капот. Едно капо, второ капо, трето капо. За 4 лева дозите са потресаващо грозни. Била ли така работа, бе, хора? Така ли се прави бизнес, бе? Мой срам, бе. После ходила за черви и пак кара С-класа. Ще кара? Тайски, кола прави. Раз. Искам да се държиш прилично. Все още не сме монетизирани, за да ни демонетизират. Поредният хванат се едно на пуска. Он се опъва. Красито го натиска. И ще го яде пресен. По-малък нямаше ли? Той е за камерата. Пласите... Смятай човек наистина, защото е фана стационарно. Куката му е в задника точно. Шимано, Суаре. Волфрам. Лека, обаче, варят ли нещо? Те не, аз да. Значи са пред тебе така, бе? О, да. И то даже в плиткажа. Демек, ако бяхме... Где така сега? Макара! Има захапа! На! Някои пак са картиноси, някои се радват на заргани. Важното в живота е да оцениш малките неща. И ето го властелинът на заргана. Царят на бомбардата. Махи-махито на Черно море. Златното момче. Берете един палец и се абонирайте за Shore Spin Fishing, но и там какво беше. Код дори. Защото... И ви моля някой да го вземе за рекламно лице, на каквото и да е, няма абсолютно никакво значение. Могат да ме вземат в Търново. Болярка, правеща Ето ги зарганчетата. бритосня. Той е на търмък, нещо си го закачил. Не. А какво го е ял? А какво го е ял? Там нямам нищо общо. А? Нещо го охапало. Опа! Нещо интересно. Нищо не съм го направил. Я виж? Аз го видях, ама сега го виждам, но не съм му направил нищо. Да, нещо му се е случило. Нещо го е гризнало. Нямам търмък. Виж, точно виж захапката. Виж захапката. Захапката на лефера. Виж захапката. Отървал се е от леферчето и боц. Ах, ма наистина нещо го е разправил. Добре бе, то бетер като охапам така, как му е дошло на къла да ходи да яде?
Сега, зарганчета стават софиянчета. Чай, ще се прибием тук. Айде, ела да кажем чао. Кажи чао. Пиринско. Чакай. Пиринско ли? Ако карате. Делфина дойде. Снима делфина. Пиринско, защото му отива на буската. Точно така. Делфинариуса дойде. И делфинариума дойде. Ето го. Там. Нищо не се вижда, сигурен съм на камерата, защото и слънце пече. Там има делфинче. Оп, ето го, показа гръбчето. Прасчо. Малкото прасенце. Малко прасенце. Айде, чао от нас, до следващия път. Какви филета стават от тези прасенца?